Здравейте, приятели! Търпяхме и търпяхме. Не може някой си наречен така вице-премиер и министър на отбраната в кавички, господин Красимир Каракачанов, да си позволява да нарича всичките роми нагли, независимо от това от нашия труд, независимо от това, че се борим да се докажем, че ние сме личности и сме се доказали, като имаме образование в ръцете си, плащаме си данъците, плащаме си наемите, плащаме си всичко, за което той казва. Но замисля ли се за тия 30 години какво стана с тази държава, колко се продаде и колко народ излезе и напусна тази държава? Поради икономически, социално, здравословно, т.е. здравеопазване, нямаме никакво. Напрежението ескалира още повече в това, че заради едни битови проблеми господин Каракачанов си позволява да ни нарича всичките нагли цигани. Не е така, господин Каракачанов. Аз лично ще подам жалба в Агенция по защита на дискриминацията и ще се опитам с всички сили да ви докажем, че ние ромите не сме това, което той ни описва. Напротив, аз същият имам висше медицинско образование, господин Каракачанов, вижте го. Висше медицинско образование съм завършил в София. Ето е дипломата, да я видите хубаво. Ето това е гейникоцит. Но за съжаление, дискриминацията е толкова голяма, че съм завършил с 5,25 успех медицинското си образование, където и да се обърна, няма работа, защото съм циганин. За съжаление. Но аз не искам да напускам тази държава, защото съм гражданин и защото много, като българи, роми и турци, евреи и руснаци, те се нуждаят от нашата медицинска помощ. Много лекари напуснаха, много медицински сестри и продължава поток. Така че се замислете върху тия неща, бъдещето, а не вашите глупости и дискриминации, и шовинизъм и фашизъм, който вие нанасяте, господин Каракачанов. Затова моля всички братия и сестри ромски произход да се осъзнаят, че вече не трябва да си купуват за тези 20 лева, защото тези 20 лева е събарянето на къщата им сега посред зима, където те няма даже къде да живеят. Господин Каракачанов е добре, с 5000 лева заплата, от данъците на народа, и си живее, и се гои, и става на прасе. А ние какво правим? Ние сме робите. Така че, господин Каракачанов, няма българи, няма цигани. Всички сме роби. Ние сме роби на вас. 5 века бяхме под Турско иго, не се усетиха. Живееха хората. А сега сме 30 години под ваш фашизъм и вашето нахалство и безобразие, където строите вашите вили и големи къщи и домове по морето, по планините, това не го видите. А къщичките, които хората няма къде да живеят, да, не отричам, че ромите до някъде не са виновни. Но ние сме за това да дадем стимул и да помогнем с каквото можем на този народ. Той е български гражданин, предимно в етнос ром, или руснак, или евреин, няма значение, не български гражданин. Затова, господин Каракачанов, апелирам, 100 пъти се обръщам с вашето име, защото те са те избрали. Благодарение на циганина ти си горе, защото ти си продал гласа си. Ти не си играл честна война. Така че, спрете се с този национализъм и шовинизъм, защото аз се надявам и както и мои приятели и съмишленици, че ще съзирам и Европейската комисия по правата на човека, ако трябва и към ООН ще се стигне, за това, че вие просто нахалствате и сте нагли вие, а не ние. С вашето си поведение
и с вашата икономика, политика, вие нямате дипломатичност, вие нямате абсолютен етикет при изказване. И това съм забелязал, господин Каракачанов и господа народни представители. Благодаря ви.